Вижте каква книжка намерих. Страхотна е. Тя ми напомня за лятото и за морето. Да, ще я нося на внука ми. Отиваме на море и съм сигурна, че ще има прекрасни спомени от своето море. Разбрах от моя позната, че не обича морето, защото когато била малка се е случило инцидент и винаги избягва да ходи на море. Само ако нещо не се налага или компанията много не настоява. Да знаете, има начин, с който да се преработи всяко негативно чувство в положително. Така както може да се преработи ревност, отчаяние, негативизъм към друг хора. И това е практика.